Добър вечер, започва спортът по нова. Локомотив Пловдив приема Тотнам на Жозе Мауриньо на стадиона в парк Лаута във втория квалификационен кръг на Лига Европа. Това отреди жребият, който беше изтеглен в Ньон. Другият български представител в тази фаза на турнира ЦСКА ще посрещне най-титулувания беларуски отбор – Бате Борисов. Мачовете ще се изиграят на 17 септември. Само три дни след като босненският треньор на Локомотив Пловдив Бруно Акрапович си пожела за съперник във втория кръг от Лига Европа английския Тотнам, това стана факт. Мой коментар е да се много радвам. Много се радвам, защото поисках точно това. Моите момчета се радват много и имаме обща група във Viber, където написаха, че са много щастливи. Можем да спечелим много от този матч, не само Пловдив и Локо, но цяла България ще се наслади на този празник. Бруно Акрапович този път ме би по пророчество, защото като си го преднес, той го каза и то се случи. Значи той е взел да получава част от сигналите, които получава. Аз явно отива по моя път по надолнището и той като мене. Носителят на купата и суперкупата на България ще срещне финалиста в Шампионската лига от 2019 година. През последния сезон воденият от Жозе Мауриньо лондонски клуб, оценен на повече от 720 милиона евро, завърши на 6-то място в Висшата лига, което означава включване във втория по сила европейски турнир от тази квалификационна фаза. Некато сраве за сраве, ще направим това, което искаме да направим. Да ще направим кефа и да ги биеме. Тотнам си е Тотнам, има свой бюджет. Тотнам си е Тотнам, има си своя бюджет и уникален треньор. Там нещата са по друг начин. За нас става въпрос да покажем мотивация и желание. Можем да изненадаме противника.